Декларация на студентите, подновяващи окупационния протест в ректората на Софийския университет Свети Климент Охридски. В края на октомври 2013 година, след месеци обществено недоволство, пренебрегвано от властите, част от студентите започнаха окупация на университета. Поради собствената ни липса на опит с безчестните начини на действие на престъпниците, разпореждащи се с държавната власт, тази окупация беше неутрализирана, смекчена и свалена. Осъзнаваме, че това не бива да се повтаря. Наша отговорност пред България е да поемем истинските протестни студентски действия, които през 1990 година насам винаги са минавали през солидарност с обществения интерес срещу най-корумпираните посткомунистически правителства на страната. Дължи много на общественото доверие, създадено през първата половина на ноември 2013, и молим всички будни граждани да извинят нашата грешка. Длъжни сме заедно да свалим 42-то Народно събрание, и то без симпатии към никоя от силите там. Ние сме част от всички български граждани, които протестират срещу мафиотското управление на страната. В студентска декларация от 16 ноември 2013 година беше заявено, че окупацията ще бъде подновена, ако има провокации към протестиращите студенти. Такива провокации имаше и има, при това многобройни. На първо място, ректорът на нашия университет, професор Иван Илчев, който за съжаление не успява дори да прикрие личната си зависимост от престъпната БСП, не защити академичната автономия, когато полиция незаконно влизаше на университетска територия. На фона на предишни ректори, както и на фона на събитията в Украина, когато академичните ръководства заявяват истинска съпричастност със справедливия протест на студентите си, ние бяхме оставени сами и дори притискани да изоставим действията си. Дори сега охраната ни отказва съдействие по заповед на ректора, което не ни спира да гарантираме сигурността на окупираната сграда. Обвинението, че пречим на колегите си и на сесията, отхвърляме с аргумента на професор Кьосев, че просто повече така не може. Нашият отговор е, че професор Илчев повече не може да бъде наш ректор. Ние искаме оставката му от поста, за който той се оказа негоден. Разбира се, професор Илчев желае да доведе външни сили в ректората. Това би било поредното доказателство за неспособността му да бъде на висотата на поста си. Също така искаме оставката на професор Токушев, който поручи конституцията на страната. Мониторинговият доклад на Европейската комисия потвърждава, че България не може да продължава да пренебрегва елементарен морал и законност. Съдебната система, политическата легитимност и доверието към институциите на практика са съсипани. Ние отказваме да търпим това. Правителството продължава да взима трайно обвързващи страната заеми с нищожен социален ефект. Прокуратурата прикрива прането на пари от страна на Христо Бисеров и го представя пред обществото само като свидетел по други дела. Народен, в кавички, представител, скандалният Волен Сидеров, си позволява грубиянски прояви спрямо френски дипломати и български журналисти. Отново народен, в кавички, представител, Страхил Ангелов, извърши недопустимо действие, изразявайки подкрепа за Башар Асад в Сирия, с което злепостави страната ни. Абсолютно неприемливият Делян Пеевски незаконно заседава в парламента, докато подготвя информационния монопол на разпространението на печата. Подготвя се и поредното разхищение на природен ресурс с незаконни строежи в Странджа. Същевременно няма никакво държавно решение в интерес на тютюноработниците или бежанската криза. Всичко това показва парализата на управлението, заинтересувано само от прокарването на руски интереси у нас. Всичко това ни накара да подновим окупацията на ректората на Софийския университет като знак на отхвърляне на сегашната власт. Заявяваме, че повече няма да се подадем на никакви опити за подмяна на протеста, на протестната необходимост. България, както и Украина, има защо да се бори за бъдещето си на цивилизована страна в европейското семейство. Затова отказваме да приемем
разпорежданията и решенията на това управление. Както на 1 ноември 2013 година, призоваваме всички български граждани към гражданско неподчинение, бойкот на властта и ефективен протест. Съзнаваме, че всеки следващ път събирането на гражданската енергия става по-трудно, но вече не можем да приемем нищо по-малко от оставката на кабинета, разпускане на народното в кавички събрание и отговорност на лицата, участващи в проваленото управление на родината ни. Декларация на студентите, подновили окупацията на Софийския университет. Оставка! Оставка!